Снимаме ли? Снимаме ли? Снимаме! Здравейте, приятели! Аз съм Рокси. Снимаме ли? Сериозно? Снимаме ли? Съжалявам. Както казах, аз съм Рокси. Днес съм тук, за да ви покажа как да си направите лесно и просто стая за вашите Little Pet Shop любимци. Така. Ето как става това. Първо ще видите какво ви трябва. Най-важното нещо е, че ви трябва една такава кутия. Ето вижте. Трябва да ви също и няколко аксесуара като тези. Може да са всякакви. Зависи как искате да декорирате. Ето вижте. И също ви трябва два плата, ето като тези. Единият трябва да е по-голям, другият трябва да е по-малък. Ето така. А сега идва и най-забавната част. В кутията първо я отваряте, естествено. После декорирате по свой стил. Може да е всякак. И с вашите аксесуари, разбира се. Ето, аз ще сложа това стълче ето тук. А това гардероб, този гардероб ще бъде ето тук. Леглото ще го сложа тук. Така. Това, ето за какво ви трябваха платовете. Това ще бъде одеяло. А в по-големия плат ще бъде килим. Ето. Виждате ли? Много е уютно. Точно в моя вкус. Сега вижте как е станало всичко. Ето. Леле, так му си мислех, че сме свършили. Това беше от мен. Аз бях Рокси. До следващия път. Лека нощ.